Започна с детската флорална работилница. Не, няма да направим никой беда. Мъжете за сега се справят по-добре. По-безстрашни са. Я се представете. Как се казваш ти? Кой аз ли? Да, Алекс. Алекс? Боби? Ти? Как се казваш? Божидара. Перислава? Да. А ти как се казваш? А? Хихо. Ти си едно цветенце, Сладко. Ти? Аз съм Петър. Добре. Хайде сега каките флористи ще ви научат. Сега първо ще разпределям цветята, за да ни е по-удобно. Искаш още една маса? Още една маса да донесем. Още една маса. Да, може още една маса да е